Здравейте, аз съм Минуса, това е Minecraft Skywars, епизод 2 и продължаваме... Чакай, продължаваме от там, къде сме стигнали. Значи сега направо ни пусна в играта, като да вземем, аз съм нуб. Най-вероятно ще умра бързо. Някакъв друг чест също видях. Но той, стойбичка нямам. Да, го перла. Много добре, що има перла. Ох, какво беше ти? О, знака. То не беше истинския знак, де, ама. Малко с неговия скин. Че те е втори опит. Сега. Дай да ги видим. Ако могат. Десет секунди остават. Сега почваме след 10 секунди, 5 секунди, 4, 3, 2, 1. Айде. Тук е нещо отгоре, няма ли? Не. Супер. Аре бе. Къде са честовете? Стига, не виждам честове тук. Ай, колко надолу след us? Уж остров. И защо няма един чест тук? Да имаш поне една перла, да може да се махнем от тук, че няма кеф този остров. Да вземем кофта в слава, да я сложим на той място. Тук това закони и брадвата ще сложим, азурите ние ще умахнем. И това дърво, тук има дърво. Сега щупим две дървета, ще направим един меч. Аз тя! Тъй не е забавно. Те направо се телепортират при мене и много бързо умираме. Ще си направя мечета, ама си викаме. Айде 10 секунди остават. Колко човека сме в този матч? Значи видяхме, че тук има два честа. Стълби има ли? Няма стълби. Давай, нагоре. О, ябълка. О, супер. Сега ако му оставят за мира за една минута, ако му оставят на мира, само да си оправя тук работите, ще е много добре. И един лък, ако намерим, никак няма да излее. Това не е ябълката още, ябълката не е. О, колко бързо стахме 5 левел. Ко стане? Нико, БГ. Ето сме уби. Го пак. С златни гащи. Той пак при мен ще дойде, сигурно. Ах ти, Нико Бегелец, какъв си. Дай ми една ендерпела и ще кажа аз. Бах! Той направо се телепортира при първия, който види тос. Как да стане? С брадата да го бия. Той има едно златни гащи, но с ябълката, ако изям, пак няма да го набия.
остават 10 секунди. Този терен не спомням, играхме ли го, не го ли играхме? Този печага ще го запомня, определено. О, лък. Лъка е много добре. Тази фурна, тази печка да я манем от тук. Защо не сме само два? Къде си, бе? Той, стеле, Никич. Нико. Ау, фак. Гадно се получи. Аре, ела, бе. Ела, бе. Дай, вземи си една ендерпел. То определено има с кой ма стреля този пич. Сигурен съм, че има с кой ма стреля. Защо си 100 се пускам? Ама какво се прави? Не го оцелихме. Пусна го далече оттам. Сега много добре го оцелим, ама. Аз какво приказвам? Дай само, дай тръгвай. Само приказвам. Ох, той има диамантен меч. Аз си да отида, какво ще направя? О, диамантна броня, диамантен меч. Да го бим този. И защо ми така? Даже не съм го слагал този скин. Тапак. Малумник. Кой ви каже? Сега е нашия шанс. Я да го запаля един път и... Аре бе, о, мага, се запалих. Как можах? Просто глупа игра. От моя страна. Той запали. О, запали. Бима. Как да стане? Той Джека беше диамантена ризница, златни гащи. Златните гащи, аре те. Диамантен меч, аз бях с брадва, която прави пещети. Толкова справили даже, трябва да видя. Той беше с меч, който прави 7 щити. Лавата да му изява, колко да му изява. Колко човека сме? 8 от 8, ай пускай на. Грешка направих аз. Малка. То спича, ако пак е до мене направо. Те с перлите голяма работа играта и. Голяма роля играта тази игра. Айде да се бимме. Тоеко направи... таз. Таз нещо си прави още, ама. Таз, тос. И бъгна ли се нещо? Не. О, тя ме остана 2 сърца с... Дразня са. Признавам си. Неколко... Ама то напусна. О, мага. Не е пуснало, бе.
Защо се разказвам така? Да, това е добра идея, тактиката. Скарваме се тук и... Ще видим. Аре, Винкел. Ендър перла. Ай, шампион. Не го убих, Кой беше той? Той беше странно. Те не се бият. Фака на работа. Аз почвам. Само дет му. Фака на работа. Не се бият, Гадове долни и направо много мразят, Стане играем. Не за двама, нали, в отбор. И си таковато, помагаци. Ко правиш, бе? Ай, бой! То ще е бой, бица. То ще е брал, брат, изяди го. Сега има шанс. Дали ме е видял? Не ме е видял. Стреля ли си яйцата, не си. То ще е. Не те, бе. Умирам. Айде, бе. Той е мой остров, бе, малумник. Той е мълщина. Си беше гадно и странно. Тус! Как? Иначе. То трябваше да го убием. Уж трябваше. Да го удрям и да го бъснем да падне от той. Тогава щяхме да отидем на ония остров, уния там щяха да се бият, бях го обмислил. Така да го кажем. Тази храна даже не знам, що ми я дават в момента. Много не се нуждават. Кой пише тук? Нищо не пише. Много ми помагат, Да ги почвам ли? Нямам стреливе, маняци. Имам кофа слава. Аре. Оня остров там е... Не е празен. Фак!
О, перличката. Перличката ще ми трябва. Някой сега ще доди. По-натокън. По-мощен от всякога. Ще си кажеш, дай да го пръснем тос. Перличке! Къде ще ме бъдеш? Защото тук сме под обсада. Нали знаеш? Колко страни имам аз? 9 страни имам. Ще стигнат ли? Са умрели само двама. Да помогнем ли на този печага? Няма стане ти. Какъв е този меч, бе? Огнен аспект ли имаш този? Кой имаше? Айде да направим една последна игра. Много слабо. Много слабо. Даже може да... Ко може, нищо не може. Много слабо. Не съм доволен. Офари, бе! Тази бърда за кой взимам пегове? Това ли е? Два честа, да. Значи ти да имаш ендърпел, е... Трябва ми дърво. Добре, как сега ще имаш златна броня, бе? Колко злато пуска той, бе? Те си я купуват от някъде. Те, май взимат от той. Там като напусне. То ме пита дали искам да вземем нещо. И те явно е оттам взимат тая броня. Не мисля, че е честно сега аз. Че отивам да се бия с тях, хей. Бе, малумник. Какво да ви кажа? За мен става въпрос. Този дял ме. Убих ли го, е? Абе, маняци. То сега ще боли. Не, грешен копче. Фак. Съм убийца. Добре, това ще беше за този епизод на Minecraft Skywars. Ако ви пъя харесвате, лайк, абонирайте. До скоро.